Добро утро на всички от Слънчева Шотландия, приятели. Включвам се днеска да ви кажа какво се случи вчера, след като качих първото си видео. Започнах да получавам съобщения от няколко човека, получих съобщения, главно здравей батко и здравей Джони, как мога да отслабна. Нямаше нито един въпрос как мога да заяхна. Всички искате да отслабнете. Отговор е много лесен, пичове. Отчуете в Турция, оперирайте се на по 30 години, на по 35, 40, мъже, жени. Просто съм изумен, хора. Не знам. Всичко останало е откачено в света. Но това е най-откаченото. С операция да отслабнеш. Уоу. И ще лупаш баници после. И ще ми кажеш как да отслабна. Как стани сутринта в 7:30, в 8. Вземи едно душче или не взимай душчета. Идвай, разходи се в гората или някъде, където можеш да спортуваш, където можеш да се отпуснеш, където няма да се притесняваш от никой и за нищо. Хора, спорта лекува всички неща в главата ви, в тялото ви. Замислете се преди хората как са живяли. Защо народът е бил по-здрав преди? Защото народът не е избирал лесния път. Народът се е борил. Народът тренирал. Народът е работил. Не е седял пред компютъра. Вайрал не ви прави операции, не ви правят стероиди, не ви правят наркотици, не ви правят джуки, силикони или когато тренирате бойни изкуства, варите по улиците и да биете хората. Вайрал ви прави, когато сте вайрал във вашето семейство. Когато успявате у вас, когато вашето семейство ви обича, когато сте цар, крал, както искате, така го наречете у вас, тогава сте успели. Аз само Бешън, само Хан, Пен, хай, Пирен по цела тя, Жан Пекази, нале, месим шаларо, ме жанав, вътрешно, сажавине, ром, хай, слашел. По-нататъка, мека сподели май буд букяна романо живото. Затова те мангана, те чарен, сар, ташин, те ден във форма. За един месец последвино канало, ай споделин, съска амесам за сега дежене, който замисляме кадале спортоя, айдикас, сарте мотивирис ец норматан, съска теларде, бутма на судром, декън цала саме. Еми това е, приятели, малко на цигански, аз съм от ромски произход, нали, няма какво да се срамувам, аз се гордея с това, такава ми е била съдбата, такъв съм се паднал, това не направи по-различен от вас, мисля, че всичко е до хората. Расизма, докато не спре, България няма да се оправи. В Америка имаше расизъм, колко години, черните, сега кой бъде, а? Ха-ха, черните, всичко черните, бац. Дайте ни шанси на нас, циганите, мангалите ни, дайте шанс да ви покажем, че и ние сме хора, бе. Ромале, давайте, още напред. Сега ко самаме, че народо самаме. Замислинто ме. Без държава, без език, признат, без образование, остави едно ромче в гората и той ще оцелее. И по-богат ще бъдат те. Ако искаш да разбереш как се случват тези неща, като цяло да се забавляваш, да разбереш нова история,
за нова култура, ни последвай. Ние сме Iron Bros и сме тук да ви забавляваме и да ви вкарваме в здравословна форма. Хубав ден ви желая и благодаря ви. Iron Bros. Споделяйте, приятели!